Скоро аз съм дрилен с мен The Best и Buser и WTF Man. И това е първи епизод на League of Legends. Аз играм в Twitch. И това е тук някакъв. The Beast играе Jax. Buser си играе... Абе, тази караба няма ли са махал тук да ни изпът? Това е страва. Ай сега. Яде малко млеко. Мляко страва. Човек, аз нямам хил на мон. Да, иначе... Help me! Моля ти се! Идвам! Идвам, аз не. Това ти не, ти си... Аз няма да дойда и аз. Това така е, кла. Храниш ли, бе? Пак, там преди. Знаеш как ма нерви, тази ще дойде, ще чупа канчето ти казвам. Само ме машервата. Това ти канчета. Абе, тази ще я прибия след малко, само да расен тук. Канчето. Ще я пръснеш канчета, а? Ма не канчето, ми пуфта. Ще пусти. Да, майке. Някой ще дойде да им помогне да я прибият. Не, нямам хил, иначе да дадеш. Аз флашам, а тя ще ме прибита. Више. За какво флашваш ти? Само с... Не, ако флашна, ама ще ме прибита. Сега ще ме обиколи от тази страна и тук. Ти няма мана. Ама има трябва да си Аз ще си използва. взема червения бъв и... Ти докато дойдеш. Много мраза съм солото. Аз обичам да се. Аз пак го мразя това. Аз пък обичам да съм мис. Това е хубаво, че се солва, ама когато има джунгъл и... В момента ти си от гадната страна, а Фьората е от хубавата. Да, знам, аз това ме газа, затова не обичам да играм това. Абе, те милни мене ли пазат? Аз ставам пък лека му бия в гуд. Идо. О, не. Ще долу малко преди физа, докато дойде до мен. Антония, колко пъти го бихте да отсикса, не знам. Саша, лътъпа Той специално такъв киснато мляко с краката, бе. Лътъпа. Като взема ултимейт точно. Аре, ела гътнем, че ме дразни това. Лътъпа мен, дай да скочим бързо. Ето е Фьорка, госпожа Фьорка. Къдеш нещата? Миталца, какво да я правя сега, да я бия ли? Идва, Мара. Не мога да си дам миньон. О, Зекс. Вече ще я прибием. Ти би трябвало от момент да я пребием. 17, 16, 15, 14, сега ще ми... 12, 11, 10. Ще казвам. Ти скри храста, скри се в храста. И бода ще направи. Това не го виждаш. Това червеното не го виждаш и къде го пускам, нали? Виждах. Само ще резултата. Това е трудно. За какво скочи? Какво правиш, не ли? Браво, поне не взе ти. Но тя иначе аз помислих да ти оставам. Не успяхме, аз не ме изпратил кюто. Аре, гътнем. И това е какъв опа. Аре, птици такава, гъте. Аре, какво става тук, бе? Идват пак миньони, пак. Пак дойдоха миньони, пак. Батон го настрах. Не, чакай, ти си му конта. Няма. Ма Фило Сикс не гам да сте. Айде, продължаваме гъте. Давай. Стън! Не! Гъджа! Бягай. Аз умирам малко. Убяваш. Добре, че си пуснах това кюто, за да мога да удариш. А мен ми бе заредил стъна. Да, ама тя после си пусна ултимейта и ултимейта вървеше само по мен, човек. По мен само биеше, тебе удари ни път сута и ти после удари. Като трябваше да ударих с кюто и ти бил с базик атака. Да, аз не знам. Ама не ли това, бе? Знаеш, това е дразниш. Аз съм бил кънтър, трябва трепи като нищо, аз съм бил. Това е много. Има мултимейн. Как ще го фейлна, бе? Първо да минава! Не,
Няма да ти позволя да умреш. Ще помня да гътна пак, ще я прибия тази вече. Ще ми е по-лесно да я бия. Първо се взимай тринчи. Пока си фейл Ами, на гън- Не, първо хексеч. После блето горяшки и Don't play. накрая. Давай сложно. Екстета. Не се показва. Аре, идва да прибим там. Не, чай да гана. Той е сигурно АФК. Той съвсем аз го убих 2 пъти. Аз ако скочи ще прибие ли бе? Аре, Бозър, скачаш ли? Бе, аз ли бе? Да. Да, бе. Тай идва с 15 000 милиона. Ой, много ми далеч стренда. Да скачам ли да я бия? Видя ли как се фейл на хубавата, бе? Виж я, бе! Ще умра. Не успя. Това учи След на и да скачам да я бия. Сашко, я внимавай, че няма мога да е пред тебе. Браво, мала. Аз ще му взема синя. Ето е тук. Дай ми го намеря. На червения ден. Мисля, че скоро няма да е при вас. Не, човек, то си играе, ама не ганка още. Червения му бомб го няма. Аре бе, какво сташ? То не мога да взема пак. Защото има ултимейт. Бия. Ого, приби. Не мога. Не дей го, не дей. Махай се, Фейли. Махай се. Идвам. Да, човек, на колко малко остава, къде си пусна ултимейта. Какво направи, бе? Да се върнем, Ма накрая. защо се връщаш? Трябваше към мене. Ти сега ли идваш, аз не съм се забелязал. Масти. Може да я прибиш. Да, точно там е пред тебе. Да. Първи се. Пак ли ще го фейлна, бе? Така птица. Браво, птица, аре бе! Гиди. Мир. Що? Аре, гътни, моля те, гътни. Той реши да ганкне. Кой, бе? Фидел. Не. Затова ме убих. Че кой левел е? 6, ого. То не може, няма да ми става. Бягай. Умирам. Не умирам, бе. Ама се. СС. Давай. Давай. Взимай. Браво, те. Аз съм да гътам. То добре, добре, че казах охраста да убия и после да ти не Да, човек, тя си помисли, че е такова. Пък и те нямаш много мана. Важното си е взел. Да. Ба 6-0, ба. То сме се справили. Скиснато за някой. Казвам ми, ако дойде някой, че направя... Няма ултимейт още. Ти ще можеш да убиеш, но бяга малко назад. Отиди малко, Ще изчакам да дойда сам, няма смисъл. защото тя като отидеш за такова ще е смисъл. Так ме ми ултимейт. Ма нямам тек тече. Имам пред това пак. Почна. Тома ще му взема и синя бъл. Аре, мама, нали си отворено? Стой тук, стой там, мате. Чак. Аз вече сега ще прибия вече. Нямам кил. Не, тя това усети. Не се усечува. Ма си бия синя бъл. Чакай, сега ще дойде, сега ще ми дойде. Ома, какво правим? Така си фел на мазното. Да. Бях на вас. Миньони мръсни. Няма тук ея. Май, Фидо, може да. Аре, идва бе!
Не чакай. Ти ще убиеш, бе. Макса, не, бия. Ако имаш, ще го пускай. Убима накрая. Нормално е. То ти беше критикалата Макса. Ами не искам. Сега ще я прибия. Сега. Ти докато дойдеш, я пробва да гътнеш. Сега първата е на 1000 кръв. Так ще имаше миньони. И фарм, че си имаш. То коня дойде от това. Аз идвам без това. Аз ще мина по мида. Ще ми е Ти по-добре. дай спомен, когато играеш соло, то слагай телепорт. Човек ние прибихме ги. Браво. Сега гътваме и мида. О, какво става? Фанах. Какво са нафанали, аз съм го. Браво, гъджа. Айса! Да. И другата няма още. Не го успеля. Там бе! Там. Идвам. И нагоре са. Пак я стане. Се сори. Ай гътваме, бе. Аз гътвам тук. Не, бе, бегай си на топа, аз си го. Да, вали на топа. Аре гътвам трима. Иде. Не! То спака, че го изгледа. Не пак, само рано го взем. И ние ги прибихме от всякъде. Аз то се фидо стисна. Кази, това. Брила? Взема, че на търата. Опане! Аре, махи се, бе. Спокойно, бе. Овто с нейното киселото мляко, значи. Аз стига това кисело мляко, бе. Кисело Говори ти си на казва. топа. Ще ти гътна Имам, бе, турека. какво правя? И да се разумя. Ого, тая прибих. Нямаше смисъл. Не ми се. Да, вече няма смисъл да идваш. Зад пътята да дойдеш. Да, обери ме фарма. И трите. Да. Се гадна. Гониш го, близ. Аре, блин! Мама, вижте колко много кръса. Не, то аз бях виновен, че го наточи той. На 300 някой ще да вземи. О, мога. Ти го пилеш. Аре, колко фарми има. Не мога да... Аре, брат, аз ще гътни търите на 300 кръв. Не мога. Ай, на 500 кръв. Не, Какво пише, бе? Много Няма смарт. Омага, бачи тъпия близкар пише, но майки учи не е бил късо на лицето. Я се засъпи. Много тъп. Защото си го е дръпал човек и ще трябва да си го вземи, ба. Вау, мерси да се съпи. Какво е запомнил? Ами никой не казва съпи. За какво? Той си джънгъл, учи да ти играе ботлейн. Как бе, фидолния... Фидолния... Видо си е джънгъл. О, дънга, бе. И слойна ми. Ясо е ми. Май се. При мен ли, бе? Не знам къде. Мау! Къде е каса? Къде е? Ще умира това. Вземи го! Късно го брат, идеш ли? Да я скачам ли? Яу! Идвам сега. Идва! За мене. Не, бе, избягам. Колко ли пък избяга? Не! Ще умре от мене. Къща е, бе. За ком не оправя къща? Аз съм така да си пускаш утре. Да, не съм не го оставиш, абе, съм се. Ще го убием в първи. Де ти е? Имаш ли?
Да, браво. Сега вари гъте. Ако не ме прибият. Добре, затова ми трябваше хек теча. То би 45% демидж. Ти давам. Да да ги е, само ще гътна търет. Да, Айде, аз гътам. Давай. Не сега. През. Че той човек бачи тъпия блицка, нам стои там, та гледа по чат. Как ще умреш? С страшното вкъснато мрахна. Гледам. Аба, не ми барайте миньоните, бе! Аре, гътаме, шефове. Парната. Въздухам се. Пръстът. Как ще го дръпнеш, бе? Да, ще го. Вземи ги и двата, вземи ги и двата. Това се паси. Но майко, пак я оставих на 300 кръв. Моля се някой да я вземе. Е, тя аз ще ме удари на търта няколко пъти. На 300 кръв. Те спреднаха. Аре, това беше от първи епизод. Утре правим това.